Стефан, чуй ме. Постъпи правилно. Както винаги, уважи избора ми. А какво да правя, ако Бони не ти помогне? Пак ще избираш да умреш или да станеш вампир. Ще минем моста, когато го стигнем. Боже мой, нима казах, ще минем моста. Смееш се, но едва ли ти е смешно. Не, но... не мога да спра. Днес емоциите ти са засилени. Много. Много засилени. Спокойно. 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 Слушай ме.